И здравейте, приятели! Това е моят новогодишен арсенал за 2026 година. Тази година е малко по-малък от предната, но това е защото ме остана доста пиротехника от миналата година. Така че не мисля да харча толкова много пари, колкото предната година. Имам няколко нови вида пиратки, за които ще говорим в видеото. Тук съм подбрал най-интересното от Варна, защото аз обиколих почти всички магазини, което ми грабна окото, си го взех. Разбира се, има още някои неща, които ще се допълнят, но за тях вече не е напълно сигурно. И така, аз предлагам да започваме, хора. Започваме. Започваме от най-слабото. Това е най-слабото в моя арсенал, или като цяло един от най-слабите пиратки, които си заслужават цената. Левче, 2 левчета, най-скъпо. Корсарки, дори нямат грамаж. Гърмят като цилиндри. От време на време е възможно да спирам видеото, за да се изкашля, защото съм леко болен. Имам 2 кутии от тях, защото не ми трябват повече. Следващото, приятели, по сила, мисля, че са от тези едногръмки. Така изглеждат те отзад. Ето да видите как изглеждат отвътре. Това са едни много стари пиратки, които мисля, че ги показах и миналата година. Но не искам да ги гърмя, защото имат сантиментална стойност за мен, защото са от дядо ми и вече не се продават такива, или поне аз не мога да намеря. Тази година не съм изкупила едногръмки, не съм доволен от тези на Tropic Fire, почти не гърмят, останали са ми от миналата година. Ето ги. И това е. Така. Само да ги затворим и да ги оставим. Следващото, мисля по сила, са триъгълниците. Само че тази кутия има нещо друго. Тук има... И тук няма триъгълници, но мисля, че всички знаем как изглеждат. За жалост съм ги гръмнал, не си спомням. Следващото по сила вече. Мисля, че вече са тройките, които са ето тук. Ето ги тройките, са чисто нова кутия, много ме кефят тройките, затова не съм ги отворила. Те са в същите, само че зелени или отново бежави, като единичките. Ето ги отзад. Да ги оставим на място. Следващото вече, приятели, са тези много яки пиратки Мегабанк. Не съм ще купила тази година, защото не ми се дават излишни пари. Колкото имам, толкова. 1 грам са. Не може да фокусира. Ето тук е 1 грам. Така изглежда кутията им. Да ги оставим на мястото. Следващото по сила, приятели, след тези аржентинки, които мисля, че бяха 2 грама. Ето ги, много са яки, 4 лева е тази кутия. Пиратка с светил, червен пламък и много силен гръм. Тя е подобна на черната вдовица. И да, приятели, 2 грама са. Поне така пише на опаковката. Следващото по сила са черните вдовици, които са... Всъщност следващото по сила са червените вдовици, които са 0,8. Пише, че са 0,8, ама гърмят като 2 грама и те. И са много яки, защото светят в червено. Тук цяло това и това светят в червено. Вече следващото по сила са, само да видя откъде са отворени, че са черните вдовици на Енигма, които са 0,2 грама. Уж трябва да са по-слаби от аржентинките и тези. Но за мен лично гърмят една идея по-силно.
Тази година имаме един много силни пиратки, които все още не съм ги пробвал и ще ви ги покажа след малко. Би трябвало уж да са по-силни от Титан 5 и Big Bang, но май не са така като чувам. Следващото по сила са вече преминаваме към по-стабилната част. Нали, още сме в слабата категория, но следващото по сила са силвърките. Само да отворя, да. Ето, приятели, това е една силвърка. Те се водят малки бурета. Следващото, да го гледам хубаво, по сила, да, вече преминаваме към по-стабилното. Съжалявам за чорапа ми, който се видя в клипа. Са ето тези. Те вече са категория 3. 1,5 грама, но са много силни, приятели. Ето, Big Silver Cracker или големи бурета. Сега ще отворя едно да ви покажа как изглежда. Ето, приятели, как изглежда едно буре, TP2000. И така, това е Big Silver Cracker или големи бурета. Не знам за кой път го казвам или въобще да съм го казвал. Следващото вече по сила са ето тези, за жалост, вече на Tropic Fire. Mega Black Devil. 4 грама са, ама не са. Реално. Доволен съм, хем съм доволен, хем не съм много от тях. Стават. Не са как предните. Не, Enigma бяха предните много по-яки. В Tropic Fire няма вече много силни пиратки. Сега всъщност съм изпуснал една пиратка и то е Пума двойката. Тя е една от любимите пиратки, затова сега пазя, за да не си купа машинките. Тя е 2 грама, може и да не съм я изпуснал, но както и да е, 2 грама. Ето. Надявам се да се види 2 грама. Бърт. Така. Тя е малко след TP2000, нали? Даже грами си малко по-силно от TP2000. И така. Отново, за жалост, достигаме почти до края на това видео, приятели. Стигаме до най-силните пиратки на пазара. Тази новата Achtung Титан 5 и 2 кутии Big Bang, класика жанра. Също имаме и някаква граната. Не знам тя колко е грама, някой да пише в коментарите силно ли гърми или слабо. Лимонка ми викат. 5 лева ми даха. Гледай какво става. Ай, после ще оправя. И сега ще ви покажа Титана и Achtung и Big Bang. И приятели, възвърнахме се. Ето и пиратката Титан 5. Много голям спор има коя е по-силна. Дали Big Bang или Титан 5. Всъщност, по мое лично мнение, Титана е една идея по-слаб от Big Bang, въпреки че Титана е по-дебел и по-голям от Big Bang. Но почти еднакво гърмят, само че Титана са 10 броя в кутия за 20 лева, а пък са Big Bang 5G са 20 броя в кутия за 25 лева, тъй че повече се заслужава. Но тук имаме един претендент, който все още не съм пробвал, но ще го пробвам в новогодишната нощ и ще си изкажа мнението. Може би ще има и клип, приятели. Achtung! Тази пиратка, като я видях, веднага си я купих. 25 лева похарчих за нея. 10 броя. Немска пиратка. Произношението означава внимание. Само да я извадим, защото това е бахти токмака. Доста повече тежи, приятели. Но е много малък фитила, това ме притеснява. На Victoria Fireworks. 6,5 грама, приятели. 6,5 грама. Погледнете я. Майчеце. Но гледах, че реално е 4. Не знам, приятели. Трябва да пробвате и да се прецените. Achtung. Вижте, тя е най-голямата от трите. Най-голямата е.
И е най-дебела, и е най-голяма. Трябва да ги надминава. И по грамаж, и по всичко. Трябва да взривява квартали тук. Имаме 10 броя за 25 лева. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И в ръката ми 10. Да го върнем на мястото си. Ето сега ще обърнем да видите, защото може би за първи път я виждате. Ето, да видите. Аз ще ви прочета или не. Пише, че не се използва за увеселителни цели. Ето тук. И не знам защо е категория P1. А пък това е F4. Това е F4. Не знам какво значи това. Но ще се опитам да разбера някога. Ахтунг. Боже. А какво имам да кажа за тези? Според мен Титан 5 е една от най-стабилните пиратки на пазара, а Big Bang е най-силната пиратка на пазара. За сега, ако Ахтунг ни я подмине. И да, приятели, това е което искам да кажа и преминаваме към зарята. И така, приятели, всяка година стана традиция да пускаме заря от терасата ни и разбира се, много внимаваме. Но преди това мисля да ви покажа ето тези мини ракетки, които бяха, мисля, че 10 или 9 в пакетче. Не е никога. Хич не съм доволен от тях. Нали, правят много хубава заря. Всичко брутално. Окей, бруталка. Преди нова година супер. Но половината се щупиха. Какво? Какво е това? То даже още една май се е щупила. Не знам. Яки са, но много внимайте с тях. И тук имам една също. Бяха 4 в кутията, щупиха са 2, гръмнах една и остана ми една. Тя също е доста яка. Бяла светкавица с пръщение ми. Ще я пробваме тази година преди нова година. И сега вече преминаваме към зарята, по-сериозната част. Тук са по-слабите, там са даже по-силните, една от най-силните римски фещи на пазара, която ще ви покажа след малко. Започваме с новата, която аз си купувам. Другите съм ги гърмял. Волканос Трохат. Нещо такова. Роман Кендъл. Тя е 8 изстрела, 1 брой. Да не се възпоменява в ръце. Над нея да има дървета и животни. Ефектите са лилав, божур, зелен, червен строп с пръщене. Това е тя, ето го фитила. Тук се... Хора, много хора правят грешката. Взимате я, залепят я и си мислите, че тя гърми от тук. Не. Където е фитила, натам гърми. Следващата е Candle Hot Thunder на Tropic Fire. Ето. 8 изстрела. Тя е малко. Тези са слабите. Тази също е слаба. Ето да видите ефектите. И остава Air Thunder Flash. Ето я. Тя също е като другата. Не дръжте в ръка никога римска свещ. Ето ефекти. Аре, къде са ефектите? Ето я. Тя е някаква такава за NPC-та. Зелено, червено и синьо. Преминаваме към една руска, която се казва Биатлон. Много красиво гледах я в YouTube, пуснете се и вие. Ето ги тук това ефектите, защото трябва да приключвам вече. Видеото стана доста дългичко. И хора, това уръдие. Бахти римската свеж. Ето погледнете, ето толкова е дебела. Ето толкова. Даже е толкова. Victoria Fireworks отново. Какво правят те от Victoria Fireworks? Не знам. Ето ги ефектите. И това е, приятели. Това е моят арсенал. Да, не е много голям, но колкото толкова. Коментирайте отдолу за Ахтунг и каква такава още една голяма
римска свещка да се взема, каква да е, сега кажете, препоръчайте ми. И ви пожелавам на тези, които ще гледаме пиратки в новогодишната нощ, без инциденти, защото и аз ще гледам, и се пазете, не ги употребявайте, след като сте употребили алкохол. И искам да ви пожелая една весела 2026 година, изпълнена с много радост, щастие, късмет. Това е от мен и довиждане.